Здравейте, аз се казвам Борислав Сандов и съм един от съпредседателите на Зелените. Също така водя листата на Зелените за тези избори в един от най-големите софийски райони, който включва Младост, Студентски град, Драгалевци, Витоша, Панчарево, Лозенец, Триадица и Красно село. Ние, като Зелените, имаме идеята, възможността сега да бъдем гражданският носител на една различна политика. На политика, в която хората могат да бъдат чисти, хората с кауза могат да имат представителство, политика, в която се обръща внимание на по-различните възможности за нашата държава, за нашата прекрасна България, която все повече бива ограбвана, съсипвана и унищожавана. Не, ние казваме стига на това и предлагаме различните решения, свързани както в образованието, за по-качествено образование, така и в истинското здравеопазване, не болно разболяване и болно лечение. В това гражданите да участват в вземането на решенията, ние трябва да влезем заедно всички, да отворим вратата отвътре навън, за да може гражданите да участват, да имат своят вод и между изборите, а не само на самите тях. Също така, ние искаме хората да бъдат енергийно независими, да се отключат от монополите, да започнат сами да произвеждат електроенергията, която е безплатна и навсякъде около нас, да могат да я продават на своите съседи, да могат да я продават на един свободен пазар. Искаме да се развива зелената икономика, в която биоземеделието, алтернативният туризъм, новите енергийни източници, зелената инфраструктура и всички от тези решения на 21 век да бъдат приоритетни и да подобряват средата на живот в България. Ние искаме справедливо заплащане, искаме осигуряване на заетост, именно в развивайки секторите на зелената икономика. Ние искаме да споделяме ползите от нашата прекрасна природа, да можем да я опазим заедно с културното ни наследство и да можем всички ние да използваме по този начин, че да остане и за нашите деца, да има и за следващите поколения. Защото е важно младите, инициативните, уверените хора да останат в България и да направим така, че да си оправим сами колата. Неволята вече знаем как се нарича. Зелените. 26 на 12 май. Ние от Зелените имаме цялостна визия за промяна на България. Борим се за ефективно гражданско участие в управлението, премахване на монополите, осигуряване на заетост, качествено образование и достъпно здравеопазване, енергийна независимост и зелена икономика и опазване на природата и околната среда.